обичен тротуар. Един мъж, дебел, глуповат и стар, я гледа странно. Аз виждам, че на нея ни е приятно. Стискам им руци и се запътвам към него. Тя ме дърпа за моето рамо. Аз си казвам, пусни ме, искам да му дам един урок. Само мамо, обичам се да променя тоя свят. Стерими, битове и звуци. Ако не успе, прости ми, но ще опитам и с юмоци. Всички сме вплетени в тоя капан. Имам чувството, че никой не го разбира. Може би за това се чувствам сам. Нужно е да казваме по-малко аз и да помислим къде отива цялото. Братко, истината е, че принципите ограничават удоволствията на тялото. И не искам да ти казвам какво да правиш, защото не съм пастир на старото. И знам, че и на теб ти шерт очите. И знам, че имаш няколко забавни теории за жените. Но един ден и ти ще бъдеш баща. И някой същия поглед ще гледа твоята дъщеря. Ще ми се моите лирики да врежат по пъркането ни общество. Създава негов си мъничък свят и докато му се радва, има толкова много, което ни убягва. Казва, че е за да разбереш вселената. Трябва да се освободиш от всеки купнеш, но е невъзможно. Само по себе си това стремеш. Нека поне за миг откъснем очи от себе си и вярвам, че единствено така ще може да се докоснем до най-стойностната красота. Аз лично давна спрях да мисля в този живот какво ли ще следва след него. Спрях да тичам след отговор, да кажа думат моето его. Енергия в природата не се губи, това от училище го помна. Може би всяка душица след смъртта оцелява в нефизична форма. Въпроси, които винаги ще тормозят объркания човек. Аз предпочитам да използвам своя интелект в този живот, за да намеря правилния подход, с който да ви кажа, време е да се научите да отнемате от болката висяща върху плещите на другите. Ще ми се моите лирики да врежат по пъркането ни общество.